Вие сте с Европа сутрин. В студиото ни вече са Борислав Цеков от Института за модерна политика и политологът Георги Киряков. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Консултативен съвет за национална сигурност при президента. Сега, един куп критики, между другото, си навлече господин Радев със свикването и с темата, и с датата на свикване. Упреците, вие много добре ги знаете какви са. Една година не го бил свиквал, пък сега точно избрал времето, за да помогне за личните си политически намерения и на БСП. Темата едва ли е най-удачната при положение, че има и доста по-актуални и с по-голяма обществена значимост. В крайна сметка, имаше ли нужда от този консултативен съвет за национална сигурност, с оглед на това, че видяхме и че обща позиция нямаше? Тя едва ли можеше и да се очаква с оглед на разположението на политическите сили, настроенията между тях? От гледна точка на фактите, събитията, които в последните седмици ни заливат буквално, особено апартамент Гейт случая, е логично една институция като президентската да свика такъв консултативен съвет. И при това той е не от редовните, той е извънреден съвет за национална сигурност. Така беше наречен. Нали? Второ, очевидно и темата е актуална. Нали? Тя се намира някъде по високите етажи, както се разбра в последните седмици. Трето важно нещо е, че в основните си констатации, които направи президента в изказването си, е прав. Нали? Има сериозни проблеми с това нещо и те се виждат. След като една тема толкова дълго време така, е фокус на медийно внимание, значи проблема съществува и той е нерешим за сега. Или много трудно може да се реши. Малко в изводите може би пресили нещата президента и не само президента и Корнелия Нинова. Защото заговориха за ново законодателство, за нови хора, а всъщност проблема е, че и в това законодателство има достатъчно силни елементи, които могат да се използват за справяне с ситуацията, но има, нали, човешкият фактор е изключително проблемния в случая. Защото много трудно могат да се намерят толкова чисти хора, които да създадат идеалните закони, че да може да се реши проблема с корупцията. Освен това, той не е само по високите етажи, той е по ниските етажи. Тук става въпрос за една традиционалистки рефлекс в обществото за свършване на някаква работа. Заради бавни институции, заради некомпетентност понякога, някои от въпросите се решават много по-бързо и по-лесно с втора писта, да го кажем, или по-бърза лента. Само, че когато, господин Цеков, чуем консултативен съвет за национална сигурност, или поне допреди време, това звучеше някакси много сериозно. Напоследък тези срещи като че ли започнаха да се обезмислят. Поне аз останам с такова впечатление. Това зависи от нагласата на самите участници в съвета, с какво отношение към тази институция те отиват. А правилното отношение към Консултативния съвет по национална сигурност, без значение дали става дума за представители на посочените в закона институции или на парламентарните партии, е да се търсят консолидирани държавни позиции на една сравнително неутрална от партийна гледна точка територия. Това е замисъл, големия смисъл на Консултативния съвет по национална сигурност. И там са един от големите упреци, че не е неутрален. Президентът в крайна сметка може да преценява, когато една тема тревожи обществото или когато има данни, че се застрашава националната сигурност, да бъде потърсена такава консолидирана държавна позиция. От тази гледна точка, моментът дали е правилен, дали не е правилен, мисля, че отговорът е в полза на свикването на такъв съвет. Що се отнася вече до резултатите, т.е. до това, че нямаше единна позиция, за съжаление, според мен, това е фиаско на самите партии, на управляващите и на опозицията, защото поне моето впечатление е такова, че те отидоха в този съвет със своите предизборни дисаги, така да се каже, не ги оставиха в парламента, в партийните си централи, и всеки от своя предизборен окоп се опитва да защитава определени позиции. Тоест нямаше въобще воля да се постигне съгласие. Оставям на страна включително и предложенията, които се чуха от парламентарните партии.
защото да, ролята на президента е да предложи една позиция, но много е важно да чуем какво предлагат тези, от които реално носят отговорност за това какви са законите, как се прилагат те. И това са правителството от една страна, от друга страна управляващите и опозицията в парламента. Ние видяхме, че от ГЕРБ няма така сериозно, няма желание да се коментира сериозно темата. Остава пък на опозицията в лицето на БСП си излиза с едни в голяма степен несъстоятелни предложения. Малко като знам нивото какво е, сигурно е горе-долу сформиран и така. Айде да видим какво ще дадем на медиите утре на консултативния съвет. Да се говори за европейски прокурори, да бил поставен главният прокурор под съдебен контрол, като че ли няма конституция, като че ли не е, на всеки среднограмотен юрист не е ясно какъв е конституционният статус на главния прокурор. Така че за мен фиаското е на партиите, и управляващи, и опозиция. По тази логика не беше ли редно пък президента да чуе доклада на комисията, която има вменените изисквания да се занимава точно с темата, по която беше свикан консултативният съвет по национална сигурност? Доколкото зная, има такъв писмен доклад, те са изискани предварително, вероятно и най-подробно се е запознал президента. Що се отнася до това дали да участват или не представители на институции, независими органи, парламентарни комисии, които не са посочени в състава на Консултативния съвет по национална сигурност по закон, това е преценка изцяло на президента или на самия съвет. Те преценяват дали една парламентарна комисия има потребност да присъства или една независима институция като КОМПИ или която и да била друга. Очевидно сега е преценено, че такава необходимост при наличието на тези доклади и при така доста сериозните обществени скандали и напрежения около повечето институции или пък политизиране допълнително, но и без това достатъчно политизираната тема, не е необходимо. Добре, в крайна сметка има ли и целенасочена атака срещу антикорупционната комисия, този мега орган, който се създаде, господин Киряков? Значи целенасочената атака си е заради техни действия или бездействия в случая. Какво значи целенасочена атака срещу една институция при положение, че хората, които олицетворяват тази институция, не могат да докажат наличието на някакви факти, които бяха показани пред обществото? Не можеш ти да си ръководител на такава институция и да си позволяваш подобни действия. Нали? Нарушаване на закона най-вече. Твоята цел не е да нарушаваш закона, а да го прилагаш неем и с цялата сила на институцията си да го прилагаш този закон. И изведнъж се оказва, че съответните хора, които ръководят тази институция, имат сериозни проблеми. Именно по основата на този закон. И не могат по никакъв начин да оправдаят нито поведението си, нито тези законови норми, които трябва да изпълнят. Какво означава това? Тази институция да атакува ли, не атакува ли някой? Или има ли смисъл, няма ли смисъл? Знаете, че в един момент президента изрази желание президентската институция да назначава човекът, който ще председателства Комисията за противодействие на корупцията и отнемане на законно придобитото имущество. Сега по този начин не казва ли, ето, ако беше назначен, щеше да бъде избран по-подходящ човек, нямаше да има такива неща. Контекста не може ли да го четем това? Вижте, дискусията по модела на тази комисия очевидно ще продължи за напред, най-малкото сега заради изминалия период, в който тя работи, това, което се случва сега около нея. Аз и в процеса на работа по закона, и сега отстояваме най-съща позиция за модела на назначението. И за мен най-подходящия, най-разумния, най-балансирания начин не е това, което е в момента, нито пък само президента да назначава, а е моделът на назначение, примерно, на главния секретар на МВР, т.е. предложение на Министерския съвет и назначение с указ на президента. Съгласуване между изпълнителната власт и президентската институция. И това в известна степен, поне по дефиниция, се предполага, че ще премахне малко от конюнктурата на назначението, ще наложи политическа евентуално и ще наложи акцент върху повече професионализъм. Това е подходящия модел от моя гледна точка като юрист. А що се отнася до атаките към КОМПИ в момента, очевидно има и организирана атака или възползване от ситуация от група подсъдими лица, които контролират определени медии и които бранят собствената си съдба, така да се каже.
Другия въпрос е вече, че в хората от самата комисия с непрецизни неща в своите имуществени декларации, отношения и така нататък, с неточности, с неясноти, говоря така с такива формулировки, тъй като все още няма нищо доказано, имаме твърдения, хвърлени от една страна, оспорени от другата, но нищо доказано. Но все-таки те дават повод за такава атака и за едно обществено съмнение, че нещата не са спазени стриктно, така както се полага на представители на такъв ключов антикорупционен орган. Борислав Секов от Института за модерна политика и политологът Георги Киряков със студиото на Европа сутрин. Господин Киряков, как да разчетем думите на премиера Борисов? Направи ли волно или пък неволно президентът предизборен подарък на БСП? Подаръци предизборни всеки може да направи. Значи всичко зависи от това дали ще дадеш повод за такъв подарък. Ето, с този апартамент Гейт, ГЕРБ дадоха повод да се направи такъв подарък, дали на БСП, дали на някаква бъдеща организация, партийна или каквато идея на президента, няма значение. Тези хора, които участват в този скандал, са дали повод с действията си за всякакви подаръци. Но, естествено, това обществото на края на избори ще реши дали е подарък или не. Кой се е възползвал, възползва, кой не се е възползвал, не се е възползвал. Въпросът е обществото накрая да прецени дали има виновни, колко са виновни и с гласа си да прецени. Дали да даде доверието си на хора, които е уличило обществото по някакъв начин в някакви незаконни действия или не. И наистина ще се види по време на изборите какъв е резултатът от този скандал. Ако има и други скандали, разбира се, ще очакваме и тях. Както се вижда, възможно е да има и други скандали. Да. Но това е, сега ситуацията се, нямаше да се, щях да се учуда изключително много, ако опозиция не се беше възползвала от тази ситуация. Защото и дойде като на гюме, нали, просто и дигнаха топката и трябваше само да вкара гол на празна врата. Въпреки, че някои ваши колеги твърдат, че не се възползват съвсем както трябва, защото и те си имат притеснение очевидно в тази посока, може би. Да, и това беше част от коментарите покрай този скандал, да. Възможно е БСП да са толкова тихи заради собствена уязвимост. Но както и да е, скандал се развихри до такава степен, че да повлияе по някакъв начин на изборите. И социологическите изследвания ясно показват. Вече разликата между ГЕРБ и БСП е в рамките на статистическата грешка. Така че е възможно в изборната нощ да има разочаровани, да има и радостни от партиите. Господин Цеков, оставките не са решение, ни каза президента, обаче как се възпитават властимащите, извинявам се, да живеят само с заплата, както каза той? Разбира се, това е така едно по-скоро политическо послание, така трябва да го гледаме, а не в неговия съвсем буквален смисъл. Тоест, човек трябва, когато тръгва по пътя на една високопоставена административна или партийна кариера, да подреди имуществените си отношения, състояния така, че всичко да е изрядно, ясно, да е ясен произхода, а не да виждаме хора, които нямат друга професионална биография, освен на държавни чиновници, които знаем, че у нас не са кой знае колко високо платени, изведнъж да живеят в едно охолство, на което биха завидели, вероятно и бизнесмени от среден мащаб. Това се има предвид, че хората трябва да имат отговорност към администрацията и към политиката, в която се включват. А не после да се обясняваме, после да ни е виновен президента и кой ли не. И тук в продължение на това, което се каза, мисля, че господин Борисов в случая бърка, като се опитва да пренасочи и да упреква едва ли не президента за това, което се случва в собствената му партия. Той постъпи правилно, господин Борисов, с това, че потърси отговорност, бързо, взе мерки, факт, това трябва да се поздрави. Но мисля, че малко повече смирение, а не такава арогантно хвърляне на атаки наляво-надясно, е добре да има. Същото се отнася и за БСП. БСП, дали са тихи или не, не знам, но когато става дума за корупция,
мисля, че съвсем не са легитимен говорител и не са никаква алтернатива на статуквото, за да ми говорят, че те били алтернатива на статуквото, което се бранело с зъби и нокви. БСП е част от това статукво, БСП си носи отговорност за целия преход, същите хора, които извършиха всички безобразия от този преход са там. Така че хайде да не влизаме в този типично партизански разговор. Врагът е черен, ние сме в бяло. Нито едните, нито другите са в бяло. Има нужда от сериозен разговор. Това не означава да кажем не долу ГЕРБ, долу БСП, нещо да се появи. Не, има нужда от сериозен разговор на отговорните хора, но без тези партизански страсти. По такъв начин, без тези партизански страсти, решението може ли да мине през президента? Вижте, президентът като институция не може да даде и да приложи решенията. Президентът може, и това е неговата функция в кризисни ситуации, в момента очевидно имаме така елементи на политическа криза, да координира, да бъде стабилизиращ фактор, да внесе успокоение в политическата система и да насочи по възможност политическия разговор в нормално русло. За съжаление, в момента виждаме, че на партийното ниво, управляващи опозиция, разговор е невъзможен. Те са затънали в техните предизборни калкулации и оттам насетне големите проблеми на държавата остават на заден план. А позволява ли да го причисляват толкова в ляво? Вижте, това е въпрос на политическа интерпретация. Очевидно, управляващите ще се опитват и го правят по всеки повод, в който позицията на президента не им харесва, да го така пришиват към лявото пространство. Сигурно, ако утре президентът има позиция, която по някакъв начин съвпада с ГЕРБ, крайни среди от БСП ще имат същото, че те и сега го упрекват. Не бил назначавал никой от БСП. Те се подредили по списъци там, пък той не е назначавал. Нали, това са политически, партийни страсти, сметки, които е нормално да ги има. Мисля, че президентът успява достатъчно балансирано и с оглед на това, което е преобладаващото обществено мнение в държавата, да заема позиции. Дали винаги е прав, дали не винаги е прав, говорят най-малкото социологическите проучвания за доверието към тази институция. Финалният ми от вас, господин Киряков. Основният извод, който можем да се направим. И в националната сигурност няма ляво и дясно. Там има обществен проблем. В националната и в корупцията също няма ляво и дясно. Тя е престъпление в края на краищата и по закон. Така че действията на президента са легитимни в случая. Въпросът е, че е в предизборна ситуация, все още нали, не е започнала, но все пак вече предизборна ситуация, в която и двете страни могат да се възползват от това нещо. Благодаря ви, че споделихте разсъжденията си.